вътрешните тютюни, които се вкарват в това листо, се наричат трипа или буквален превод черва. Pero antes remueve la avena que se llama el ester. Изважда се тази ципа от тютюневото листо, защото тя съдържа 80% от никотина. Тоест коите се предполага, че са по-добри от цигарите, тъй като не съдържат толкова никотин. No good, no good. So, al micrófono. Y va a hacer la mezcla ahora. Сега първият човек прави смесицата от двата вида тютюн, завити в трето листо. Para hacer el primer paso, el esqueleto del tabaco. И така изглежда първоначално завитата кура, но все още не е готова. Използват едно лепило, което е натурално лепило без вкус и мирис от ресината на едно дърво, което се казва трараканто. Este es el primer paso. Така изглежда първоначално завита кура. Pero está flexible. Но все още е много мека и може и да се огъва. Tenemos que jugarlo. Lo ponemos aquí en el molde. Вкарва се в тази форма. Después que se llena el molde, След като формата се напълни, se pone en la prensa. влиза в тази